Айда, знаеш толкова много езици, на кой предпочиташ да разговаряме? С теб на руски. Говориш такъв прекрасен руски. Как работеше с майка си, която е много добър педагог? Знаеш ли, толкова рано започнахме с майка ми този творчески и музикален път. Аз бях на 3 години, когато майка ми чу, че аз пея всичко, което чувам. Песни от филми, анимации, с много чиста интонация за 3-годишно дете. И тя реши да ми дава уроци по музика. На 5 години ме подготви за един конкурс. Беше голям конкурс в Москва с камери и телевизия. Най-популярният конкурс за деца от 5 до 10 години. Както винаги аз бях най-малката, но знаеш ли, не се смутих. Излязох на сцената и се чувствах много комфортно. В този момент разбрахме, че очевидно това е моето нещо. С тех пор мы поняли, что, видимо, это моё. Била си на сцена с Хворостовски, Пласидо Доминго, Бочели. Притеснявала ли си се, когато пееш с тях? Знаеш ли, от тези велики артисти, музиканти, певци го има този талант да бъдат много семпли хора в реалния живот, много открити. Вероятно не всички, но тези, които изброи. И Дмитрий Хворостовски, когото толкова обичам и съм обичала, бяхме големи приятели. Пласидо Доминго, Андреа Бочели. Те са много открити хора, много душевни. И даже когато за пръв път, аз все още помня първото си участие с Андрея, усещах... Той дава възможност на певеца да се чувства на едно ниво. Той постоянно се заиграва с публиката, постоянно се шегува. Има страхотно чувство за хумор и такава харизма, невероятна. Мъжка харизма, между другото. Той е много страстен в живота. И тази усмивка прекрасна е. На мен наистина ми провървя с колегите. Кажи какъв е пътят от родният ти град към Лондон, където живееш сега? Кога беше най-трудният за теб период? Най-трудният ми период беше във Виена, когато бях студентка във Виенския университет. Липсваше ми... Аз съм такова дете, домошар. Израснах в татарско семейство с татарски традиции. Това са строги родители, обичливи, но строги. Всичко трябва да е правилно, точно, по план. Да си добър ученик, да влезеш успешно в университет. Нали знаеш, живот по план. А тук изведнъж пристигам първо в Германия. В напълно непознат град. Език, който не е родният ми, който е трудно да се научи, който се опитах да уча в Казан, но не ми се отдаваше. Пристигнах в Германия и просто по време на обучението ми учех немски. Това, разбира се, беше голям стрес, но аз го научих бързо, за около 6 месеца. После се преместих. В Германия имах приятели и ми беше много леко, но във Виена беше по-трудно. Защо? Не знам защо. Може би тогава вече се зароди някаква конкуренция, защото това не бяха първите курсове. Вече завършвахме университета. Беше трудно. Нямаше подкрепа и аз през по-голямата част от времето като студентка се чувствах самотно. Но вече имах професия. Не ми достигаха обаче уроци по пеене. Смятам, че в музикалните университети трябва да има повече часове по специалността. Повече пеене, може по по-малко граматика, по-малко солфеж, хармония, малко по-маничко, но пеенето трябва да е на първо място. И аз живеех с музиката. Всеки уикенд ходих в операта и си взимах билет за правостоящи. Спомням си сега, че струваха по 4 евро правостоящите билети. Но те бяха на партера, най-открая, но това бяха най-добрите билети. Естествено, налагаше се да се чака по 3 часа и после още да се стои 4 часа, докато трае цялата опера, но беше невероятно. И аз много четях и това помогна.
Гласът ти е страхотен, но ти си много красива жена и това, според мен, може да бъде проблем в оперния свят, защото не всички оперни певици изглеждат така добре, както ти изглеждаш. Как се умя през всичките тези години да поддържаш тази перфектна физическа форма? Да понимаеш, сме артист. Разбираш ли, ние сме артисти, ние сме длъжни да го правим. Ние стоим на сцената, ние се представяме, показваме се пред публиката. Длъжни сме да сме във форма, точно както и холивудските актьори. По какво се различаваме? Правим същото изкуство. Ние излизаме на сцена. Ти имаше шанса да бъдеш и актриса. Участва в един филм заедно с Мерил Стрип. Как се почувства, когато видях Хю Грант и Мерил Стрип на сет? Боже, това е невероятно. Никога няма да забравя този момент. Когато се качвах по стълбите, Мерил Стрип се приготвяше да снима сцена и все още стоеше зад вратата, през която трябваше да влезе. Там вече бяха камерите и снимачният сет. И в този момент аз се приближавам към нея заедно с продуцента на филма и тя ме поглежда. И аз просто се разтапям. Казва ми, че съм гледала всичките й филми и за мен тя е майстор на превъплъщението. Има актьори, които играят различни роли, но винаги със себе си. А тя навсякъде е различна, съвършено различна. И това, разбира се, е гениално. Често пътуваш по целия свят, а твоята дъщеря се налага да остане у дома. Не можеш всеки път да пътуваш с нея. Как се чувстваш? Изпитваш ли чувство на вина? Не чувствам вина. Разбира се чувствам по-щастлива, когато съм с нея. И сега тя е на 7, вече е във 2 клас. До този момент пътувахме заедно навсякъде по света. И пътувахме навсякъде заедно. Взимах я навсякъде с мен. От момента, в който навърши 3 седмици, тя летеше с мен по целия свят. Била е в Америка, във Франция, в Италия, по няколко месеца навсякъде. Сега е по-сложно, но слава Богу училището влиза в положение и за сега ми разрешават да я взимам с мен за по-продължителните пътувания. Сега беше в Берлин с мен за 3 седмици, но в новия сезон предстои да съм 2 месеца в Берлин и 2 месеца в Милано, в Ла Скала. И тук вече не знам. Майчиното сърце вече се тревожи. Надявам се, че ще успеем да измислим нещо. Тревожа се, особено когато слушам историите на някои мои колеги, когато разказват, че са се разделяли по няколко години от децата си. Имало е такава безизходна ситуация при една певица и се наложило да замине за Германия, да остави малкото си дете на 2 години. Мисля, че тя няколко пъти летя, но това е недостатъчно. Аз, разбира се, не бих могла така. Знаеш ли, че си най-популярният оперен изпълнител в социалните медии, следван от милиони почитатели? Когато те видях в Инстаграм, видях млада, уверена, трудолюбива, талантлива жена. Как успяваш да поддържаш този имидж всеки ден? Благодаря ти много, защото за мен това е голям комплимент. Това наистина е едно послание, което би ми се искало да предам на младото поколение, на младите хора. Това е постоянна работа, но знаеш ли, правя това, което харесвам. И го правя не за да бъда популярна, честно, просто ми харесва. Приискало ми се да посвиря на барабани или ми се иска да направя колаборация. Харесва ми как пее Роби Уилямс и тази песен Angel в онзи ден на световното по футбол навърши 20 години. Тя е просто великолепна, тя ме докосва. Има красив текст. И всичко, което правя, е само защото ми носи радост и удоволствие. Аз никога нищо не правя престорено. Искам зрителят да усеща моята любов и моята искреност. Как днес подреждаш своите приоритети, твоя личен живот и професионалния?
Старая се да балансирам. Старая се задължително да намирам време за семейството си. Защото за мен семейството е безусловно на първо място. И сигурно, принципно, в това се състои и отговорът. Знаеш ли, може да има много предложения и принципно може да се пее и всеки ден. И да летиш всеки ден и да нямаш никакви възможности нито да се срещаш с приятели, нито да отидеш на кино, нито да се разходиш. А за мен това е важно. Важно е за баланса. Да не поудееш. Знаеш, живеем един живот и този живот трябва... Това не е репетиция, това вече е самият спектакъл, самото действие. И трябва да го живееш на 100% и задължително да намираш време. Просто да си починеш, да отидеш в парка и да бъдеш свързан с природата, да бъдеш майка вкъщи, да бъдеш дъщеря, да бъдеш любимата жена, разбира се. Трябва да успяваш във всичко и това е възможно.